от другите. Средната брутна работна заплата ще премине границата от 1000 лева в края на годината при 936 лева сега. Това прогнозират от Българската търговско-промишлена палата. Като прибавим към това коледните бонуси, става ясно, че в втората половина на годината обикновено нещата върват с по-висок ръст, имам предвид работните заплати. При това положение най-прости изчисления показват, че може да очакваме в края на годината между 1000 и 1100 лева достигане на средна работна заплата за България. Тенденцията за ръст на заплатите е особено отчетлива през последните години. Говорим примерно за периода април 2015 година, имаме ръст почти 8% на средната работна заплата. За април 2015, април 2016 също около почти 8%. Освен чисто психологическия ефект от нарастването на средната заплата, покупателната способност на българите се увеличава значително. Защото инфлацията, както казах, е ниска, а ръста висок. Най-голяма роля за нарастването на средната брутна заплата у нас имат автомобилната и IT индустрията. Най-ниските заплати продължават да са в секторите туризъм и земеделие. Прави впечатление и фактът, че тенденцията, която започна в края на миналата година, средната заплата в обществения сектор да е по-високата, отколкото в частния, се запазва и през тази. Официалните данни на Националния статистически институт показват, че в обществения сектор са получавали повече, отколкото в частния, през първите 6 месеца на годината. И през юни, когато средната заплата е 936 лева, в обществения тя е 954, докато в частния е 930 лева. Интересен не и пикът през април, когато в обществения сектор средната заплата достига до 999 лева. Обикновено тенденцията е точно обратната. В частния сектор заплатите да са по-високи, защото данъците се плащат именно от бизнеса.